На 24 ноември Православната църква празнува Света Екатерина. Светицата живяла в Александрия през 4 век и произхождала от царски род. Майка й била християнка, но криела вярата си. Екатерина била девойка с рядка мъдрост и красота. Изучавала медицината, както и трудовете на най-видните философи и учени. Много богати мъже искали ръката на ненагледната Екатерина, но тя отказвала на всички. Твърдяла, че ще се омъжи за момък, който е равен на нея по благородство, красота и ум. Но такъв кандидат нямало. Тогава майка я завела при един скитник, който да й даде добри съвети и да я обърне към познанието за Бог. Така света Екатерина се отдала на християнската вяра. В народната култура света Екатерина е почитана най-вече в Южна България. Вярва се, че светицата предпазва от болести и шарка. Рано сутринта майките, които имат малки деца, умесват питка и малко кравайче, което намазват с мед. Погачата се раздава на съседите за здраве, а кравайчето се окачва на вратата или се хвърля на покрива за баба шарка. На този ден в Родопите жените не работят и не пипат остри предмети. Вярва се, че ако се порежат, раната няма да зарасне. В Странджанския край света Екатерина се празнува против мишки. В този регион жените замазват огнището с кал и раздават със затворени очи варени боб, царевица, жито и други. Вярва се, че по този начин замазват и затварят очите на мишките. Днес празнуват всички с имената Екатерина, Катерина, Катина, Катя и техните производни. Честит празник!